Привет от Мендоса, Аржентина. Дойдох тук преди няколко дни от Сантяго. Пътувах вечерта с автобус. Имаше автобус от някъде 9 часа вечерта, който пристигна към 4:30 сутринта в Мендоса. Като за това си запазих и хостел близко до гарата, но градчето е малко, така че и центъра е наблизко. Само да пресека. В Аржентина по спомен не спираха на пешеходна пътека, така че внимателно се Първи впечатления от градчето, които искам да споделя. В най-добрия смисъл на думата, дори когато пристигнах и след това деня, в който се разходих тук вчера, си казах, много ми прилича на Бургас, защото наистина много ми напомня на миналото лято, което прекарах в Бургас по работа малко. Архитектурата, уличките и въобще атмосферата на това как всичко е бавно, спокойно. И да, самото чувство много ми напомни на Бургас. Извинявам се на всички Бургас, които не са съгласни с това. И градчето е много зелено. Тази, така да се каже, напоителна система е навсякъде в града, на всички улици имат това и заради това има и дървета навсякъде. Градчето е много приятно и зелено. Сега тръгвам към центъра да ви покажа няколко неща. Там записах се и на тур, пак с екскурзовод местен, който ни разказа интересни неща за града и разбира се, ще ви ги споделя. Още нещо интересно, вчера се видях с момчетата, с които се запознах в Барилоче. Споделих ви тогава в Барилоче, се запознах с две момчета от Мендоса, когато отидох до колония Суиса. И вчера се видяхме, излезахме на вечеря, заведоха ме на една улица, по-далечко в центъра, която е пълна с барове и заведения. И между другото към 10 часа, когато излезнахме, типично време за Аржентина за вечеря, 10 часа вечерта, беше пълно с хора, които тепърва сядат на ресторантите по ресторантите. Седнахме към 10:30 може би. Вечеряхме миланеза и миланезата съм ви я показала преди. Той е нещо като шницел, като може да се комбинира с много неща. Обикновено отгоре се слага или чедър, или яйца, или някакъв кашкавал и така нататък. Това беше вчера. Днес ще се разходя. Предстои ми и работна събота най-вероятно. Така че да, но най-интересното нещо, което съм си набелязала в Мендоса, всъщност е преход до базовия лагер на Аконкагуа, така че и това може да очаквате в това видео. Надявам се, че ще бъде успешно. Вижте всички улици колко са зелени. Като още нещо интересно, което мога да ви разкажа за града, което разбрах. Тук има много земетресения. Като казаха, че дори всеки ден има земетресения, просто са по-леки и не се усещат. Но именно заради земетресенията дълги години, както и сега, се забелязва, че строителството винаги е от 1-2 етажа. През 1861 казаха, че имало доста силно земетресение, което променило цялата структура на града. Но първо да ви разкажа точно за едноетажните и двоетажните сгради. Екскурзоводът ни разказа, че през първата година, когато се направило за първи път някаква по-висока сграда с целите 8 етажа, никой не искал да си купува апартамент или да не има апартамент там. Просто са се опасявали, че точно заради земетресенията и за да накарат хората да вземат някой апартамент на 8 етаж, доколкото ни разказа екскурзовода, първите 6 месеца били безплатен наем. Да, за да ги убедят да си вземат апартамент. Да, сега със сигурност се забелязва, че навсякъде са малки къщички по-скоро. Много рядко може да се види подобна висока сграда. Но като казвам, че земетресението през 1861 е променило облика на града малко или много, това може да се забележи по няколко начина. Първо, екскурзоводът разказа, че преди е имало един главен площад, ще ви заведа и там, площад на независимостта. И всичко като банки, площади, като банка,
катедрала и така нататък. Всичко е било около главния площад. След земетресението през 19 век правят и други площади наблизко. Ще ви покажа сега една карта. Има 4 доста красиви площада около този централен площад. И така малко по-разпръсват нещата в града. Като също така улиците, имената на улиците се променят и ще ви покажа какво имам предвид след малко, тъй като трябва да мина през Паго Фасио. Това е доста често, това е известно място за обмен на пари и банкови трансфери. Продължавам с разходката. Както ви показах, влезна в Western Union, защото да теглиш пари от банкомат в Аржентина, всички казват, че не е окей, има голяма комисиона. Понякога в Western Union може да се обменят пари, но ако нямаш пари в себе си и искаш да вземеш от някъде, може да си пратиш на себе си към Western Union пари и да ги изтеглиш. Това направих и сега. В Мендоса има 2 главни улици. Едната е от север на юг, другата е от изток-запад. И по тези 2 улици има всички други улици, има като инструкции, информация как се намират спрямо тази главна улица. Понеже улиците са като в Буенос Айрес, малко като решето. Всички са или север-юг или изток-запад. Та, например, сега ще ви покажа. Монтевидео показва, че е на... пише 2 норте, т.е. 2 на север. Показва, че е 2 улици на север от тази главна друга улица, която е изток-запад. Надявам се, че ме разбрахте. Но това не съм го виждала никъде другаде и много интересно, много интересно, много ми направи впечатление. Тази улица в момента е Сан Мартин, която е всъщност една от тази главна улица, която е север-юг. Така че при нея, например, пише Ехе 0, което означава, че 0, това е главната улица, която е север-юг. Така че, например, следващата улица, която ще е успоредна на тази Сан Мартин, трябва да пише, понеже аз в момента се движа на запад, трябва да пише 1 на запад. Така, надявам се, че ме разбрахте както казах, но мисля, че стана ясно. Много интересно, не съм го виждала никъде и като човек, който много обича карти. Наистина много обичам карти, това ми е много хоби, просто да гледам карти. Това много ми харесва. Показвам ви отново уличките. Знам, ще ми е интересно да чуя вашето мнение как изглежда Мендоса, но на мен ми е много приятно и спокойно тук. Тук също вече се води безопасно, така че раницата се нося пред мен просто по навик, понеже ми е удобно в момента да вадя вода, камера и така нататък, но тук не е като в Мендоса, където всички казват да не вадиш камера в центъра и така нататък. Да, тази улица, например, пише, че се казва 9 юли и пише 1 оесте, което означава 1 на запад. Това сега е един от главните малки площади, които се намират около главния площад на независимостта. Това е площад Испания, като лесно може да се познае. Просто вижте как всичко е направено. Дизайна на площада много ми харесва. По плочките също има тези красоти. Четирите площада, които са в близост до главния площад, са, доколкото помня, Испания, Италия, Чили и Сан Мартин, което беше името на главната улица. Много се гордеят местните с Сан Мартин, но това ще ви го разкажа, може би, на площада на Сан Мартин. Това е площад Испания, като нещо интересно тук, което ни разказа екскурзовода, е, че този паметник там е подарък от Испания и малко местните много не го тачат, доколкото разбрах. Малко има спор на тази тема, тъй като самият паметник
има две жени, като лявата символизира Испания, дясната Аржентина. И сега, например, Испания, жената е малко по-висока, сложила си е ръката върху жената, която символизира Аржентина. Да, с оглед на историята на Аржентина и това, че са се борили за независимост от Испания, паметникът малко е, как се казва на български, на английски controversial. Да, има какво да се обмисля по паметника и дали да се направят някакви промени по това как изглежда площада, но все пак площада е доста красив. От тук се насочвам към главната пешеходна улица, която е при главния площад на независимостта. Тя е много кратка, някъде 3 пресечки, но много симпатична. Така че следващото включване ще е от там. Малко преди пешеходната улица, отново искам да ви покажа колко е зелен града и системата за напояване, така да се каже. Това си е в момента център, има всякакви магазини. Нищо, което, нали, да предизвика културен шок към този момент, но все пак вече за трети път съм в Аржентина. Да, за трети път пресичам границата, може би. Интересно ще е, понеже в неделя вечер отново ще пресека границата от Аржентина обратно в Чили. И историята показва, че всеки път, когато преминавам от Аржентина в Чили, има проблем при преминаването. Първият беше, когато закъсахме на Магелановия проток, тъй като беше силен вятъра. Вторият беше, когато стока в Чили спря и нямаше как да минем границата. И това сега ще ми е трети път. Сега показвам ви пешеходната улица. Като казаха, че въпреки че е главната улица и така нататък, всъщност цените на ресторантчетата по нея са съвсем нормални, съвсем обикновени. По-скоро скъпата част на града е на запад. Тук е изток, където продължава главната улица. Както казах, не е дълга, 3 преки е. А сега съм само на една пряка от главния площад на независимостта. И тук като в Буенос Айрес, когато пресичаш, не е зелено човече, ами е бяло. Нещо интересно за Мендоса. Казаха, че и тук при площад независимост често са протестите. И ако има такива. И това е местния конгрес, така че за това пред него има малко заграждения, точно за да малко за мерки за сигурност, когато има протести. Сега не съм видяла тук, не е като в Сантяго, всеки ден се случваше нещо. А това вече е площада. Доста е голям, между другото. Имаше и сега вчера малко направих едно кръгче. Като гледам, днес има пазар, какво сме днес? Петък. Предполагам, че събота и неделя ще има още повече неща. Но има голям фонтан, има туристически информационен център. Мендоса като град също така е една от главните провинции в... Самата провинция се казва Мендоса и столицата на провинцията е Мендоса. В Аржентина има няколко провинции, не знам точно каква е бройката. Но Мендоса е един от големите градове, въпреки че даже не е толкова голям. Казаха, че със самия град, ще ви излъжа като бройка каква беше, но казаха, че в провинцията всъщност селцата и малките градчета около Мендоса правят провинцията толкова голяма. Самият град не е чак толкова голям, но има няколко университета. Момчетата, с които бях вчера, казаха, че са учили в университета тук, в един от университетите тук, който си е доста елитен.
и за да влезеш в университета в дадена специалност са карали 4 изпита общо, като едното момче, например, е учил медицина, а другото момче е дизайн. Така че тук можеш да учиш за всичко, каквото поискаш, медицина, за адвокат, за каквото се сетиш. И в Аржентина, не знам дали съм го споменала в друго видео, но в Аржентина не се плаща, в образованието е безплатно, така че в университет, когато сте, не плащате такси, което е много хубаво, но казаха, че заради това все пак и в Аржентина има така доста голямо население, е трудно да се влезне в университет. Нещо, което исках да ви обърна внимание. Ще го покажа от тази страна, понеже си личи много добре от другата страна. Но помня, че в Ушулая за първи път ми направи впечатление. Пресичането на улиците малко ме обърква, още не съм свикнала, тъй като много рядко има въобще светофар за пешеходците. Нито тук има в момента. Нямам идея зелено ли е, червено ли е, както и няма светофар. Например, от тази страна не мога да видя в момента червено ли е, зелено ли е дори на колите. Единственият начин, поне аз така го разбирам, не знам дали пропускам нещо, но в момента виждам, че за колите, които са там, е червено да минат. Тоест, за мен... Не, в момента трябва да ми е червено, за тях трябва да е зелено. Но аз в момента, например, въобще не виждам светофар за колите от среща и нямам идея дали им е червено и зелено. Единственият начин, по който мога да разбера, е, че в момента те минават. Поглеждам светофара, за тях наистина е зелено, така че мога да мина. Та малко пресичането в Аржентина в комбинация с това, че не спират на пешеходна пътека. Това е нещо, което не ми харесва в Аржентина, но прощавам им. Харесват ми всичко друго ми харесва адски много. Простено е. Много често ми се случва, когато питам за локация за нещо, собственика в хостела, в тези градове, които са направени точно така, с тези улици север, юг, запад, изток. Не мога да седя в кой друг град, много често се случваше точно по този начин да ме опътят. Дали Барилоче беше. Когато ги питаш за инструкции, ти казват третата пряка на запад и после 2 на север. Което за мен лично никога не съм свикнала точно по този начин да се ориентирам в града, но тук е същото. Питах собственика на хостела точно за Western Union, в кой Western Union да отида. И има си всичко в Google, но просто го питах. И той също така ми каза, 2 пресечки примерно на запад е 3 на север. Това е отсреща парк Италия, площад Италия. Като гледам и той си има фонтан. Не знам дали ви направи сега впечатление, че беше зелено да минават колите, но хората, които пресичаха, по-скоро изчакваха дори колите, които искат да завият, за да пресекат. Така че, на пешеходна пътека просто в Аржентина не ви отразяват. Първи впечатление от този площад и той е много приятен, но площад Испания със сигурност е доста по-впечатляващ, по-красив. Но вижте, тук е много приятна атмосферата. Това е площад Италия. Като нещо, което забравих да кажа, е, че Мендоса е много известен като град, много известен с виното. Наблизко... Значи влезнете ли онлайн да търсите някакви екскурзии около Мендоса или неща, които може да правите в Мендоса, на първо място винаги са дегустация на вино
или да посетите някоя изба и така нататък. Много често се организира и с колела да обиколите около Мендоса и да разгледате точно някоя изба, някое известно място за вино. Аз лично най-вероятно ще пропусна тези неща. Съжалявам за всички, които биха искали да видят, но не пия вино, не пия никакъв алкохол, така че няма много смисъл да отивам. Не разбирам от това също така че да, може би това ще е пас. Не знам утре как ще се чувствам. По-скоро бих покарала колело, бих казала. И също друго нещо, което ми прави разлика, което ми прави впечатление като разлика между Мендоса и Сантяго, тъй като все пак Сантяго беше последният друг град, който посетих и беше в Чили. От другата страна на планината, на запад, температурите тук са много по-приятни. Сега не знам дали телефона ми ще покаже колко градуса е. 24 градуса. В Сантяго беше много жега. Наистина през деня си беше доста жега. Тук не знам дали е заради дърветата или да, просто като температури са по-добре от Сантяго, но тук е много приятно да си просто по къс ръкав и нито ти е студено, нито ти е горещо. В сравнение с Сантяго от към температури, Мендоса 1:0 печели. Няколко неща, които искам да спомена тук. Първо, вече съм при площад Чили. Вижте, пише си Пласа Чили. Отново с улиците, вижте какво пише. Например, в момента съм на улицата Готиерес. Типична фамилия, между другото, в Южна Америка. И пише 6 Норте, което означава, 6 на север. 6 улици на север от главната улица, която е запад-исток. А тази улица е Перу и пише 7 улици на запад, на главната улица, която е юг-север. Понеже тази улица в момента е юг-север. Да. Цените в бензиностанции искам да ги покажа, понеже някой беше попитал в Барилоче, но вече бях спряла да правя някакви кадри малко или много и така не се и получи. Но това са цените, не знам дали по някакъв начин ви помагат. Например, пише дизел 1300 някъде, което е около $1. В момента курса малко над $1. Курса е някъде около 1200 песос, е около $1. Това е площад Чили. И говорейки за температурите, също така мога да допълня, че казаха, че в Мендоса има над 300 дни в годината слънчеви, така че си е топличко през повечето време, даже почти през цялото време. И имат проблем с водата, но пък водата тук е питейна. С разходката по улицата мога да ви разкажа няколко други неща, за които се сещам. Първо, не съм снимала в хостела. Не е нещо особено, но може да штракна нещо, не знам, ще видя по-късно или утре. Приятничко хостелче, както казах, близо до гарата. Нощувката е около 20 лева на вечер, като съм в стая за двама и съм сама. Почти няма никой в хостела, само аз и още 3 гости, но те си имат отделна стая. Друго нещо, което бих могла да ви разкажа, какво още може да се направи в Мендоса, тъй като това е общо взето града. Освен тези площади е тази известна улица с барове и заведения, която за малко ви показах по-рано в видеото. И има и голям парк Сан Мартин с хълм. До него може да стигна и утре. Но в самия град няма нещо страхотно като забележителност. Има музей, природонаучен, доколкото разбрах, като нещо много интересно. Понеже вчера момчетата ми казаха за природонаучния музей.
ги питах дали има зоологическа градина и казаха, че в Аржентина зоологическите градини въобще не са добре приети и няма зоологически градини, което е изключително хубаво. Казаха, че единствените места, където може да видите животни, обикновено е с цел или примерно с спасени животни, или примерно както беше в Буенос Айрес, имаше един екопарк, който ви показах и там също така имаше животни, но с идеята да им помогнат или са спасени от някъде и след някакво време ги пускат на свобода, като говорихме и по тази тема, понеже им казах, добре, как е възможно да израснеш, примерно, в някакво паркче и после изведнъж те пуснат на свобода. И казаха, че животните ги пускат обикновено в резервати, т.е. места, където пак има някакво наблюдение. Но 10 точки на Аржентина за това, че не държи животни в клетки. И сега ви показвам и последния известен площад в града. Това е Сан Мартин. Като за Сан Мартин съм ви разказвала в Буенос Айрес най-вече, тъй като там посетих мавзолея на Сан Мартин. Това е генерал Сан Мартин, като местните се гордеят изключително много с него. Особено в Мендоса забелязах и екскурзовода също така сподели, че много неща са кръстени на него. То не е парка, хълма, някоя улица, някой площад и така нататък и така нататък. Той е помогнал за независимостта на Аржентина и не само Аржентина, на Чили също, например, от Испания. Това е негов паметник. Като в Буенос Айрес, мисля, че ви го разказах, но пак ще се повторя, всички негови паметници, където и да са по света, той сочи към Андите. В случая Андите са зад мен, на запад, и с това сочи и натам. Даже любопитен факт, може да се види, не знам дали ще намеря кадър, но може да се види кадър от паметник на Сан Мартин в филма Сам вкъщи. И пак така сочи към Андите, като идеята е точно за една от най-известните битки или може би начини, по които е стигнал до това, до независимостта на държавите тук в района. Това е от Мендоса. Сега планът ми е да отида до едно известно място за сладолед. Много хора ми го препоръчаха. Не, че съм толкова голям фен на сладоледа, по-скоро Алфахорес. Но да, ще отида за сладолед. Трябва да е съвсем наблизко, ще ви покажа. И може би днес или утре ще отида на един известен ресторант тук, който би трябвало да е с гледка над града и към планината и въобще трябва да има някаква хубава гледка. Мисля днес или утре да се самопоканя на вечеря с гледка. Но сега първо сладолед. Всъщност бях тръгнала да ви разказвам какво още може да се прави в Мендоса или наоколо. Първо исках да кажа, че от към музей има неща за виждане какво да правиш в Мендоса. Просто на мен може би нищо не ме е грабна. Градът за мен лично си го усещам като град за разходки, но току-що, например, минах покрай една галерия. Така че има какво да се прави. Наблизко до града, освен да посетите някоя изба, например, има и минерални бани. Видях също така, както в Чили, така на открито спа по средата на планината. Има различни преходи, има езера, които може да видите. И да, преходи много има, особено с Аконкагуа наблизко и Андите наблизко. Това е Сан Мартин, отново я пресичам. Аз сладоледа някъде трябва да е тук. Също така от Мендоса на север видях, че има доста известни места, като например Салта, което прилича на Боливия, малко като пустиня с гледки. Да, но ще го пропусна, остава за друг път. Да, това е място за сладолед. Казва се Флавио Сопелса. И след малко ще ви дам фидбек.
първо има много вкусове, различни вкусове, дори с алкохол има Совиньон, Блан, всякакъв алкохол има. Аз като вкусове различно имаше наистина всичко, от плодове, от някакви страхотни комбинации. Показвам аз какво си взех направо. Това е всичко, като струваш някъде около 11 лева. Взех си, отдолу е микс горски плодове. Отгоре това е вкус въглен с мляко, много е хубаво. Наистина много ми хареса. И отстрани си взех мус от шоколад и... как се казваше на български? Портокал. Да, портокал. Да, това представлява. Всичко беше много вкусно. Като вкусове има наистина страхотни комбинации. И да, нямам търпение да го пробвам. Въпреки че дадоха ми да пробвам абсолютно всички вкусове, които си харесах да пробвам. И да, сега планът ми е да се разходя малко, може би, по тази улица, понеже вижте колко е приятна, има толкова много магазинчета. И хората са навън, часът е някъде около 6:30. И планът ми е също така да мина през този ресторант с гледка над града, за да направя резервация за вечеря. И току-що ми направи впечатление, че на улицата също и тук, както и в другите градове в Аржентина, като например Бариолоче и в Буенос Айрес, току-що ми предложиха да обменя пари на улицата. Да, този човек също ми предложи, но да, това обозначава се като казват камбио, което означава обмен. Влезнах в ресторанта, той е на 14 етаж. Направих резервация за утре, тъй като нямаше днес места на терасата. Ресторантът е каква гледка, наистина много ми хареса. Звъннах даже на майка ми да й покажа гледката и допълних с... бих си предложила в този ресторант, но и бих си съгласила. Но да, много ми хареса, така че утре ще е вечерята там. Това мисля да е от днес. Ще се разходя малко и се прибирам за малко работа, малко почивка и до утре. Събота в Мендоза. Всички са навън. Вижте града колко е хубав. И сега планът ми е да отида до паркът Сан Мартин, където да си наема колело и малко да се разходя. Сега съм в парка при площада Независимост и искам да ви покажа няколко неща. Първо, там има колела, където може да си наемете. Но, за съжаление, казаха, че не стигат до този парк, при който искам да отида, понеже се работи с приложение. Но може да си наемете и да разгледате града. Това е туристическия информационен център, от който ми дадоха тази карта. След малко ще ви я покажа. Има и надпис Мендоса, пред който може да се снимате. И също така има автобуси, ситибус, които обикалят забележителностите в града, така че града е страхотно устроен за туристи. И сега искам да ви покажа набързо картата, която ми дадоха от туристическия информационен център. Много е хубава. Пише Мендоса, интернационалната столица на виното. Като сега ще ви покажа. Това е картата на града. И са изредили общо взето всички забележителности, които може да видите, музеи, театри и така нататък. Тук е гарата. Аз съм отседнала много близко до нея, някъде тук. И в момента съм на площад Независимост. И планът ми е да отида до тук, до този парк с колело. Наблизо ми препоръчаха един магазин, от който мога да си взема колело за парка, така че там съм се насочила сега. Тук му пресякох улицата и исках да изразя своето възхищение отново. Колко хубав и зелен е града. Вижте дърветата колко са красиви, и сградите и колко е чисто също така. Не си личи как се поливат дръвчетата в града. Вижте от тази страна. И тук също.
Това е Аристидес, улицата с барове и ресторанти, където бях преди 2 дни. Вечерно време също е пълно. Сега, като гледам, си има хора също. Аз вече съм с колелото, така че ме очаква около 3 часа разходка в града на колело. Ето го. Вече съм в парка Сан Мартин. Показвам ви на живо моментът, в който се преосмислят някои решения в живота. Качвам се на едно връхче и няма да карам нагоре, ще го бутам. Върхове мога да качвам всякакви, но хълм с колело не мога. Доста зор. От центъра до Серо Глория има паметник, сега ще ви го покажа. Той е хълмче до центъра. Наистина е хълм. Не е много високо. Има тук заведение. Показах ви го сега паметника. Ставих тук колелото. Малко ще си почина. Сега ще ви покажа и гледката от Серо Глория. До тук някъде ми отне около 1 час от центъра. Минах през парка и този хълм реално е в края на парка. Като от сега може да познаете как смятам да се възнаградя за това нещо. Ето тук мога да ви покажа малко гледка към Андите. Има фиолбаци над планината, така че мисля, че беше добро решение, че реших днес да не ходя до базовия лагер на Конкагуа. Понеже това им беше първоначалния план, но по прогноза си давах облаци. Утре дава да е хубаво времето, така че да, утре се спрях за прехода. Да, за награда мисля да отида до магазина за сладоледите, като откровено казано минах през магазина дори преди да взема колелото, но беше затворен. И сега ще ви кажа нещо интересно за работните часове на магазините в Мендоса. Първо показвам ви отново гледката. Това е на запад-северозапад гледката. Това е паметника, като предполагам, понеже пише нещо си Андите, предполагам е за Сан Мартин и битките при Андите за независимостта на държавите в Южна Америка, като Аржентина и Чили. Говорех ви за работното време в Мендоса. По принцип казаха, че по традиция си има сиеста, т.е. да работят рано сутрин, след това между 1-2 до към 4-5 не работят, има сиеста и после работят до късно, до към примерно 9. Но казаха, че по време на COVID, сега ще ви покажа пак паметника, по време на COVID тъй като е имало забрана да се излиза късно вечер, да има събирания късно вечер, повечето магазини са променили работното време да си е примерно както в България, т.е. да си работят цял ден до 6. И сега в центъра наистина е много интересно да се забележи. Казаха, че след COVID някои магазини са се върнали към това да има сиеста, други са си останали с работното време до 6. Та сега, като отидете в центъра, наистина може да видите един магазин затворен, един отворен. Един магазин затворен, един магазин отворен. Така че около точно след обяд някой работи, някой не. Така беше и с магазина за сладоледи в 2 часа някъде минах през него и казаха, че е затворен до към 3. Но след това отварят, така че сега мисля да се пусна към него.
и да се възнаградя за тази работна събота. Намерих малко информация на английски и на испански език. За паметника точно пише, че е за армията на Андите, като е от 1914 година и нарочно мястото е избрано да бъде на хълм, който гледа към Андите. Нещо друго интересно. Спрях семейство от Аржентина да ги поразпитам малко за паметника и ми казаха, че независимостта в Аржентина си се е случила от изток на Андите и тук, малко по-надолу до паметника, има място, където са изредени различни места в Аржентина, където са се случвали битки за независимостта на Аржентина, като пресичането на Андите е било по-скоро за да се помогне на Чили. И е била голяма стратегия на Сан Мартин, генерал Сан Мартин как да се пресече. Тук дори има надпис точно в негова чест и завършва с Сантьяго де Чили. Тоест, може би някаква част е изградена от Чили като благодарност. Но нещо друго интересно, което на мен ми направи впечатление, когато бях в Сантьяго, разпитах как се чувстват местните спрямо помощта на Сан Мартин от Аржентина за независимостта на Чили и екскурзовод в Сантьяго ми разказа, че оценяват я, отчитат я, но при тях много повече се говори за О'Хигинс, който е от Чили. Той също е помогнал за независимостта на Чили и много места, както в Аржентина всичко се казва Сан Мартин, в чест на Сан Мартин, в Чили по-скоро е О'Хигинс. И О'Хигинс могат да се видят спирка на метрото, мисля, че имаше и парк и така нататък и така нататък. Това е нещо много интересно. Ако някой от вас е живял в Аржентина и в Сантьяго, ще ми е интересно да споделите и вашите впечатления. И така, това беше. От тук продължавам към сладоледите. Още едно включване да ви покажа гледките на път към вече центъра. Сега се спускам от хълма. Това е Мендоса на изток. На запад се гледа Андите. Дойдох от тук. Много е красиво, като се вижда и един амфитеатър. Предполагам, тук се провеждат някакви събития в Мендоса. Но и навръщане, так му се качвах на колелото, там след паметника, след като разказах за Сан Мартин. И една възрастна двойка, която се беше качила с автобус, ме спря и ме питаха: ти с колело си се качила до тук? Да, приемам го за комплимент, тъй като наистина видях зор. Да, сега заслужено се спускам надолу с много панорамни гледки. Отново в парка. Вижте колко е хубаво и има места за хапване. Сладоледи, хот-дози, всякакви неща. Има и пазарче. Пробвах различни вкусове, но се спря в крайна сметка на банан на грил с кокос. Много е вкусно и мисля, че е заслужена награда за хубавия ден. Представям ви ресторанчето, което си бях харесала, с гледка към Андите и над Мендоса. Днес бях там с колелото.
Искам да ви покажа нещо отново в Мендоса. Казах ви, че ми е трудно да разбера кога да пресичам. И отново ще ви покажа какво имам предвид. В момента за колите отдясно, тук що светна червено. Сега за колите отляво светна зелено, но освен тези два светофара няма нищо друго на това кръстовище. Например, ако искате да пресечете там улицата, няма как да видите зелено ли е, червено ли е, да пресичате ли, да не пресичате ли. И имам едно малко забавно обяснение на нещата. Забелязах, че в Мендоса всеки пресича когато си поиска. Независимо идва ли кола, не идва ли... Не, реално в повечето случаи просто се оглеждаш и ако няма коли, минаваш. Но съм забелязала, че дори когато е зелено за колите и когато идват коли, пак там пресичаш. Та... Общината сигурно си е казала какво да ви слагаме в фари, така ли, че не ги гледате. Та, между другото, още нещо интересно, което искам да ви разкажа. Мисля, че не съм го споменала до сега, но екскурзовода в Мендоса, който също ни разведе из центъра, ни разказа, че шофьорските изпити, начинът да си вземеш книжка, шофьорските изпити в Мендоса, не знам дали така е в цяла Аржентина, но в Мендоса просто отиваш на изпит, теория и практика, точка. Няма задължителни часове с инструктор и така нататък. Аз утре мога да отида да направя един изпит и да взема книжка същия ден, дето се казва. Наистина няма часове задължителни. Как си се научил да шофираш е твоя работа. Каза, че екскурзовода каза, че разбира се има агенции, които предлагат курсове, ако искаш, но повечето хора ги учат, нали, мама, тата и така нататък. Двете момчета, с които се видях в Мендоса, за които ви разказах, те ми казаха, че родителите са ги научили как да шофират. Но да, това е нещо много интересно и също така екскурзовод ни каза, че самата практика, изпита, се провежда извън града, някъде в покрайнините ли, извън града ли, но каза, че не е в реални условия, в центъра на града, например. И затова има доста голяма критика към шофьорите в Мендоса. Пак казвам, не знам дали важи това за цяла Аржентина, но просто се славят местните с това колко не могат да шофират. Сега часът е около 8:30. Вечерях в ресторанта, взех си една цезар салата. Беше около 17 лева. Доста добра цена, с оглед на това, че това беше може би един от най-панорамните ресторанти в Мендоса. Гледката наистина беше страхотна. Та сега задачата ми е, така да се каже, да си взема за утре хапване, някакви сандвичи да си направя, понеже алармата за утре ще бъде в 4:30, тъй като пътуването до началото на прехода до базовия лагер на Аконкагуа е някъде около 2-3 часа. За прехода ми трябва да платя вход към националния парк и първия възможен билет беше в 8. Та си взех за 8 часа сутринта. Идеята да има по-малко хора, да не е толкова топло и така нататък. Тръгваме в 5 часа тук. Има организирани екскурзии в града до базовия лагер, но няма всъщност. Просто попитах собственика на хостела дали той може да ме закара и аз да си направя прехода. И предложи ми го, даже за по-ниска цена от организирана екскурзия, така че реших да се възползвам. Така че утре ще съм сама на прехода и потегляме рано. Неделя, 8 часа сутринта. Вижте къде съм, входът на парка. Е това. Няма абсолютно никой, понеже естествено никой не му става толкова рано. Само аз съм луда. Студенко е, между другото.
И от тук започва пътеката, като е около 8 км и половина в посока 600 метра положително денивелация. При началото на пътеката има център за посетители, като има информация за пътеката, има и тоалетна. И ми дадоха, това ми е билетчето в хода, дадоха ми и турбичка за боклуци. И да, при базовия лагер трябва да покажа този билет. Казаха, че има хора. Това е центъра. Това е пътя към Чили и началото на пътеката, като малко се показва Аконкагуа. Това е центъра отново. Остава зад мен. Аз продължавам на север. Между другото, пътя до тук е изключително панорамен, като от другата страна от Чили към Аржентина, който ви показах преди няколко дни във видеото от Сантяго. Просто сякаш си на друга планета. И също така има нещо като забележителност, нещо, което е интересно да се види. Хотел, който е функционирал в началото на 20 век като много луксозен хотел. И във всяка стая е имало басейн, термална баня, нещо подобно, но е бил разрушен от лавина. Пуенте де Инка се казва мястото и е доста известно, като, както ви казах вчера, мисля, до базовия лагер организират екскурзии от Мендоса и обикновено се спира и там по пътя. И започваме с пътеките. Ей, това е гледка. И пристигнахме на една панорамна площадка към връх Аконкагуа. И тъй като станах в 4:45 ми беше алармата, много обичам, когато ме питат как ти се става толкова рано за преход. Не ми се става толкова рано. Никога не ми се става рано. Но в момента, в който стъпя на пътеката, вижте, как да не ми се става толкова рано? Общо взето, посоката винаги ви е север към Аконкагуа. Току-що пресякох този мост. И пак продължавам. Единствените животинки, които се виждат, са птички. И видях едно мишле да пресича пътеката. Като цяло е трудно да се изгубите. Върви се само в една посока. Като от време на време има и стрелки. Вече трябва да съм някъде на около 15-20 минути от базовия лагер.
И няма абсолютно никой. Нито един човек не видях до сега. Вижда се базовия лагер вече. Конфлуенция или базов лагер на Аконкагуа, 3400 метра надморска височина. Това е стаичката на парковата охрана. Тук прегледаха документите ми. Стандартна процедура. И казаха, че са тук само през сезона, който е приключил вече. Последното изкачване е било на 15 февруари. Сезона е от декември до март. И 15 февруари събират нещата. Казвам чао на базовия лагер Конфлуенция и потеглям обратно. Малко поспря вятъра, че доста духаше. Искам да ви кажа, че цветовете, които се виждат, са просто цветовете на дъгата. Може да видите всеки цвят. Много е красиво. То не е червено, жълто, има от зелено, има от кафяво. Прекрасно е. Кой е казал, че планината трябва да е само гора, езера, реки? Вижте колко красиво може да е, дори когато не са някакви вековни гори. Нещо интересно, което ми разказа собственика на хостела. Съвсем близко до тук минахме и покрай много малък ски център, обаче от страната на Аржентина. И там каза, че
Центърът е доста по-малък в сравнение с Портио, от другата страна в Чили. И тук е на по-ниска надморска височина, така че няма много сняг в сравнение с Чили. Така че често туристите, които идват в Мендоса, зимно време всъщност отиват до Чили, за да карат ски. Момичето, което работеше горе при базовия лагер, също така ми разказа, че не се срещат много животни тук, като пума и гуанако. Каза, че заради това, че е по-известен маршрут и че обикновено по време на сезона има доста хора. Каза, че обикновено около 200 човека има при лагера и имат всичко, за което може да си помислите. Wi-Fi, интернет, храна. Каза, че имат наистина е лукс. Разбира се, скъп лукс, но има всякакви удобства. И каза, че заради хората много не се виждат животни. По-нагоре след базовия лагер и по-встрани на други места могат да се видят пуми, гуанако, което е като лама. Но да, не е толкова често срещано. По-скоро птички. Прибрах се в Мендоса, като бях подготвила един край на видеото от планината, чао-чао и така нататък, но се случих още неща, които искам да ви разкажа. Така показвам ви улицата, съвсем близко до хостела съм. Първо, на слизане постоянно се обръщах да снимам, просто видимостта днес към Аконкагуа беше невероятна. Гледките бяха невероятни във всички посоки. Вече като се прибрах при паркинга, при колата, трябваше също да се регистрираш, че си се върнал. И вече беше отворило и малко магазинче с сувенири. Та, ако някой иска да си вземе някакъв спомен, магнитче, картичка и така нататък, има възможност оттам да се вземе. На връщане към Мендоса, пътят, както казах няколко пъти, мисля, е 3 часа. И е само искам да ви покажа, просто е невероятен, наистина невероятен, сякаш си на друга планета, супер панорамен, не спрях да снимам 10 минути, наистина постоянно имаше какво да се снима, прибирахме се 3 часа, от които 2 постоянно си в планина, така заобиколен от високи върхове, страхотен пейзаж. Нямам думи. Сега ще ви покажа няколко кадра, които успях да заснема. След като планините свършиха и вече наближихме Мендоса, наближихме и едно езеро, което пак беше заобиколено от планини, но покрай него то не бяха хора с каяци на плаж, дошли с приятели на пикник. Въобще живота, хората в Аржентина знаят как се живее. Просто живота тук се усеща по един съвсем различен ритъм, по съвсем различен начин. И честно казано, просто само гледайки, наблюдавайки отстрани как хората си прекарват неделя, е нещо неописуемо. Няколко неща, които ми разказа собственика на хостела, които си записах да ви разкажа и да ви споделя. Първо каза, че трафикът неделя обикновено е доста голям проблем в неделя към Мендоса, тъй като и той потвърди, че неделя всички отиват на някъде, на пикник, на барбекю. Барбекюто е голяма традиция в Аржентина. Това го знам вече от доста време, не знам дали съм го споделяла. Но барбекюто, това е начинът за събиране в Аржентина. Преди няколко дни се събраха и в хостела на барбекю. Мисля, че направих някакъв кадър, сега ще покажа. Неделя всички се прибират към Мендоса и съответно по пътя имаше доста трафик. Друго нещо, което ми направи впечатление, още когато бях в Чили, по този път, който свързва Чили и Аржентина, има линия за влак, има релси, обаче още тогава, когато ги видяхме за първи път при ски центъра Портио, казаха, че влак в Аржентина вече няма.
И собственика на хостела потвърди същото. Каза, че от 90-те години насам не може да се пътува с влак, просто не работи. Като всички искат да има влак. Това е един страхотен начин за придвижване в тази голяма страна. Но да, и той каза, че по време, в момента на когато има избори, който е кандидат, обикновено това включва в предизборната си кампания, че ще се работи по това да се върне влака в Аржентина, но каза, че винаги празни обещания. Нещо друго каза, че този път, който свързва Аржентина и Чили, през зимата е голям проблем, тъй като завали сняг се затваря, докато го изчистят и понякога може да отнеме седмица или повече, което блокира една от най-големите връзки между двете страни. И каза, че настава голям хаос, тъй като камиони не могат да се придвижват, много хора остават в Мендоса, не могат да се приберат в Чили. Единственият начин е с полет, като много от местните настояват да се построи тунел, но разстоянието е изключително голямо и разбира се, това е една голяма инвестиция. Също така каза, че зимата, когато завали сняг, обикновено животните слизат по-ниско, близко до пътя, като например гуанако и пуми също така. Но каза, че за съжаление много местни стрелят по пуми, защото слизайки по-в ниското на планината, пумите нападат животните на село, така да се каже, който каквото си отглежда, пумите може да го нападнат. Много местни стрелят по пуми. Това ми сподели също така. И това бяха няколко неща, които си отбелязах да разкажа. Много си говорихме, естествено, различни теми. Но да, Мендоса много ми хареса. Сега може да познаете на къде отивам. За край, избогуване с Мендоса. Малко ще се разходя. И след това, да, ще има един подбаващ край. Но няма да е край, защото е по-скоро довиждане. Вижте, даже я направиха като розичка. И това беше от мен. Благодаря на Мендоса за гостоприемството.